Китай притиска Европа за антиамерикански търговски съюз. Това съобщиха анонимни източници на агенция Reuters от Брюксел във вторник. Става дума за алианс между Пекин и страните от общността, който да противодейства на търговските политики, които води президента Доналд Тръмп. Според информацията, Китай настоява да се направи категорично съвместно изявление на срещата на върха Европейски съюз Китай в Пекин на 16 и 17 юли. Reuters посочва, че за сега от Европейския съюз идеята не е получила зелена светлина. При по-ранни срещи в Брюксел, Берлин и Пекин, високопоставени китайски представители, включително вице-премиера Лю Хе и китайския външен министър Ван И, са предложили сформирането на съюз между двете икономически сили и са предложили да отворят още сектори на китайския пазар за Европейския съюз като жест на добра воля. Друго конкретно предложение е било Китай и Европейския съюз да предприемат съвместни действия срещу Съединените щати в Световната търговска организация. Европейския съюз се намира в трудна ситуация, като се опитват да балансира между изтока и запада, а само преди ден президентът Доналд Тръмп заяви пред холандския премиер Марк Рюте, че тепърва предстоят разговори за търговията между Брюксел и Белия дом.